В инициативата имаха желание да се включат общо 35 души, но отпаднаха 13 по здравословни причини. Донорите са ученици от гимназията, навършили 18 години, студенти, както и редовни кръводарители. Реших по тази тема да напиша проект и в крайна сметка, след като го написах, реших, че ще е хубаво и да го реализирам, защото все пак е една добра инициатива според мен, тъй като в кръвния център в Хасково наистина има недостиг на кръвни продукти. Това не е първата доброволческа акция на Вирджиния. Тя бе провъзгласена за рицар на добра воля от фондация Подари усмивка заради активността си в различни доброволчески инициативи.